А у нас арестуваха отново Динко от Ямбол. Този път полицията го задържа в Първомай за побой на търговец. Скандалният ловец на бежанци пребил бизнес партньора си, тъй като той му предложил по-висока цена при сделка за авточасти втора употреба. Сбиването е станало пред хотел на входа на град Първомай. С нощи около 19 часа Динко Валев ударил два юмрука в лицето на бизнес партньора си и му счупил мобилния телефон. От хотела твърдят, че нищо не са видели. Няма такава ситуация. Не знаете тук да има сбиване? Не. Според полицията, конфликтът между Динко Валев и търговеца възникнал при опит за сключване на сделка. Потърпевшият е трябвало да продаде авточасти на ловеца на бежанци. След сбиването ямболията си тръгнал, а 27-годишният предприемач се оплакал в полицията. След като криминалистите му са обадили, днес на обяд Динко сам се яви в полицията в Първомай с личния си автомобил и беше арестуван. Нямам си на идея какво е станало, а отделно от това нямам право да давам интервю. Лек ден жива. На разпит пристигна и приятелката на Динко. Вие неговата приятелка ли сте? Какво случи всъщност? Какво ще ни разкажете? Знаете ли какво е станало с него? Динко, за 40, какво случи? Да, вие сте неговата приятелка, знаете ли, кажете ни. Не го познавам. Потърпевшият бизнесмен е Калоян Митков от близкото село Поройна. Опитахме се да разговаряме с него. Кажете ни две думи. Защо се стигна до сбиването? Няма ли да спрете да ни кажете две думи? Какъв беше спора? Това е върха, кога това го направя, защо ме с Динко се е сбил, значи нашето момче е здраво момче. Утре прокуратурата в Първомай ще му повдигне обвинение за нанасене на телесна повреда по хулигански подбуди и за увреждане на чужда собственост. За новините на Нова, Богой Бекриев.